По-ниски добиви от зърнено-житни култури в област Пазарджик прогнозират експерти. Причината – силно засушаване и появата на болести. В опитната станция по поливно земеделие жътвената кампания на ечемика е приключила. Добивите на ечемик са около 370 до 400 кг, но пред Балкана на ечемика на по-бедни и каменисти почви може да спадне средно за региона и под 300.